работата ви все още не е на толкова високо ниво, но реално хората ще се връщат заради някакви дребни детайли, които те ще забележат и на тях ще им хареса. Има неща, които е по-хубаво да се учат онлайн. Това лично аз бих го казала с мой опит, защото аз съм карала курсове онлайн и ми е много по-лесно да гледам едно видео 50 000 пъти. Здравейте и добре дошли в новия епизод на моя подкаст. Това е третия епизод и аз съм изключително щастлива, че вие сте тук с мен. Днес ще си говорим за обученията, за базовите курсове, за надграждащите курсове и за онлайн академиите, които съществуват в България и не само, за цял свят. Чудили ли сте се кой тип обучение е най-подходящо за вас? Защо трябва да изберете надграждащ курс или е хубаво да се върнем в самото начало при базовите курсове? Онлайн академиите предимство ли са или недостатък? Останете с мен, защото ще си обсъдим, освен предимствата и недостатъците, това и как вие може да извлечете максимума от курсовете, на които ходите. Започваме базовите курсове. Това е тема, която наистина е хубаво да бъде обсъдена в интернет, защото много хора отиват и се впускат в маникюрството, така да го кажем, без да знаят какво ги очаква. И когато започне курса, много от курсистите са изключително изненадани за това какво следва, какво има в този базов курс. Тук естествено ще кажа, че това е за нашите базови курсове. Аз не мога да гарантирам в цяла България курсовете дали се провеждат по този начин, дали всички треньори работят по този начин. Говорим тук за нашата академия, за нашите базови курсове, за нашите надграждащи курсове. Не искам да бъркаме това, защото всяка една фирма и всеки един бранд предполагам, че си имат различни начини на работа с курсистите. Тук не говорим за това, че теорията е различна, теорията е напълно еднаква. Въпросът е, че техниката на работа с курсист е различна при всички колеги, което е напълно нормално. Какво представлява базовия курс? Е за начинаещи. Базовите курсове, те са за хора, които нямат или имат съвсем малък опит в работата с лакове, с гел-лакове, с изграждане, изобщо в маникюра, в тази професия. В базовия курс има основни знания, които се предават на курсистите, за да могат те адекватно да работят в салони и да знаят какво ги очаква и да са подготвени за работата си с клиенти, да са подготвени за работата с различни ногътни плочки и общо взето да имат един добър старт за професията. Какво включват тези базови курсове? Те включват основни техники за работа с маникюр, пилене, гел-лак, изграждане, дезинфекция, химия и физика на продуктите. Това са неща, които ние учим нашите курсисти. Алергия, да могат да знаят кога могат да причиним алергия, какви са вредите от маникюра, не само ползите. Как да им бъде издръжлив гел-лака, който ще направят, как да направят добро изграждане, дали имат нужда клиентите от консултация, да могат да работят с различни видове форми, съответно техниката на пилене, да могат да са подготвени общо взето и да имат поне малко самочувствие, когато отидат в самото начало да работят дали за някого или за себе си, просто когато дойде клиента, те да са подготвени за това, което ги чака. Естествено, с един базов курс няма как да дадем всичко, което имаме в работата. То е много и практика, но смятам, че с един добър базов курс, който може да се подготви курсистите добре, те след това няма да имат огромен проблем с работата в салона. Естествено, тук ние като преподаватели винаги трябва да бъдем до тях и ако имат нужда те от нещо, ние да се питаме да им помогнем, независимо дали на живо или по телефона. Разбиране на структурата на нокътя, как да се работи безопасно. Това е нещо, което е изключително важно, защото в самото начало все още нямаме тренирана ръка, все още не знаем какво точно правим с пилата, с електричната пила и е много възможно тогава да направим изключително неприятни последици за нашите клиенти. Ще ви чакам да се легне. Очевидно е решила, че ще обикаля като луда. Това
би ни донесло много лоши последици и за нас като професионалисти. Следващо, запознаване с основните инструменти. Това е абсолютно важно. И хубаво е в нашата академия, че те могат да се докоснат до различни инструменти. Могат да пробват ножичка, могат да пробват различни видове клещи, могат да пробват как се работи с различни видове накрайници. При нас ние имаме базов пакет, който е включен в цената, но те при нас в салона могат да се възползват и да пробват различни неща, да видят още нови различни техники и за тях е по-добре. Хигиена и стерилизация също ги учим много добре как да си поддържат една хубава и здравословна среда в салоните им, как да си дезинфекцират инструментите. Всичко, което е свързано с хигиената и дезинфекцията, абсолютно при нас влиза в базовия курс. Тези курсове са подходящи за хора, които не са се занимавали досега с маникюр или са си правили маникюр вкъщи сами. И те имат вече някакво минимално познание, докоснали са се до някакъв тип продукти, но все още не знаят точно как да работят в маникюра. И това базовите курсове са подходящи за напълно начинаещи маникюристи. Вече надграждащите курсове отиваме за хора с опит, но на базовите са си за абсолютно начинаещи, абсолютно хора, които не са се занимавали. Какви предимства имаме при базовия курс? Ако изкарате един добър базов курс, той ще ви даде едни добри здрави основи, увереност, която трябва да имате в самото начало, подготвя курсистите за работа с клиенти и се набляга на безопасността. Ще подчертаем тук безопасността и професионализма, защото безопасността е една от най-важните неща. Много хора биха могли да ви избират за това, че при вас че работите в безопасна среда, че работите хигиенично и всичко това, без значение дали работата ви все още не е на толкова високо ниво, но реално хората ще се връщат заради някакви дребни детайли, които те ще забележат и на тях ще им хареса. Какви са недостатъците в този курс? Бих казала, че той е ограничен, защото тук фокуса е за това да научиме основите на маникюра. Тук не е фокуса да учим нови модни тенденции, какво е модерно, какво сега е най-тренд на пазара, сложните техники и така нататък. Това не се включва в базовите курсове. В базовите курсове включваме основата. Истинската основа, която има и е нужна на всеки един маникюрист, когато отиде в салон. Недостатък е също, че той е подходящ базовия курс за начинаещи, но аз тук бих, може би, малко казала, че това не е недостатък. Следващото е надграждащите курсове. Тук може да си говорим много. Надграждащите курсове, тези курсове са за маникюристи, които вече имат опит, вече са натрупали известно време работа, поели са всичко от базовия си курс и вече искат да надградят, искат нещо ново, искат да обогатят знанията си, да могат да предлагат нови техники, нови тенденции, нови декорации и всичко това и да разширят или да се разширят, да се разраснат и да се усъвършенстват. Това са надграждащите курсове. Те често включват доста по-сложни дизайни, техники и работа с нови продукти. Това е напълно нормално. Аз тук мога да говоря за курсове, които наистина са надграждащи. Примерно апаратния маникюр. Никога не преподавам апаратен маникюр на курсист, който току-що е завършил базовия си курс. Просто няма как, защото самата курсистка, тя все още няма достатъчно много опит с електричната пила. Няма ръката и просто не може да не усеща все още електричната пила по начина, по който трябва. И когато ние трябва да преподаваме апаратен маникюр в случая, аз държа да имат поне половин година интензивна работа в салона с електрична пила и тогава вече могат да дойдат на следващото ниво за електрична пила. Не е окей да се предлагат курсове на начинаещи, особено за работа с електрична пила, по такъв начин, докато на тях ръката не им е свикнала. Тук много колеги може да ме опровергаят, но аз лично съм виждала много несполучливи работи на хора, които нямат достатъчно опит с електричната пила, отишли са изкарали с един надграждащ курс. Повечето курсисти, когато завършат самото начало, нямат търпението да мине малко време, да натрупат малко опит и практика и започват: искам и този курс, искам и другия курс, и е страхотно за всички, които могат да си го позволят, но просто няма как да се натрупат толкова много знания
знания за много кратък период от време, защото не могат да се усвоят напълно. Ако отидем в един месец на 3 надграждащи обучения, а сме се изкарали базовия курс преди 2 месеца, съответно ние тук имаме много нови техники, много нови неща и в главата ни става каша. Хубаво е да преспиваме след някой надграждащ курс, който сме карали, но преди да започнем да караме надграждащи курсове, трябва ясно да сме разбрали, трябва да сме се изяснили със себе си, че вече е време ние да отидем на надграждащ курс. Може да го гледаме дълго време, но когато ние вече го усетим, че ние сме готови за този надграждащ курс, тогава е момента и тогава трябва да отидем. Не предварително. Не трябва да избързваме прекалено много с надграждащите курсове, защото понякога просто хвърляме парите си на вятъра и оставаме недоволни от това, което сме видяли при преподавателя, а реално ние не сме готови да вземем тези знания. Преподавателя може много добре да си е преподал лекцията, да си е преподал курса, но ние да не сме научили това, което е нужно, просто защото не сме готови и не сме подготвени за толкова бърза работа, за толкова интензивна, или примерно имаме страх от кожи. Аз съм чувала много от кожичките в маникюра. Аз съм чувала от мои курсистки: не, аз не искам да работя с клещи, направо ме записвай да карам апаратен маникюр. Ма чакай малко, ти не можеш да пропуснем. Ние няма как да пропуснем момента и етапа, в който вие трябва да се научите да работите с клещи. Или вие трябва да се научите да работите с ножичка. Вие трябва да се научите да обработвате кутикула и след това да надградите вече в апаратен маникюр, защото последиците могат да бъдат много жестоки и то не за нас, а за клиентите. За нас какво може да бъде толкова жестоко? Може просто да ни тръгне лоша реклама и да фалираме в един момент, което е нещо, което ние сме си предизвикали, но за клиентите може да оставим много лошо усещане, много последици върху ногтите, дори има някои неща, които са непоправими с деформирани ногти, особено в зоната на лунулата и така нататък. Няма да навлизам в много подробности, но лично аз съм виждала много трагични изпълнения на хора с електричната пила, на колеги, които работят с електричната пила. И затова казвам, ходете на надграждащи курсове. Ако сте начинаещ, просто изчакайте. Но след като вече имате някакъв опит, след като сте си купили електрична пила, отидете някой да ви научи как да работите с тази електрична пила. Не дейте да се учите сами върху клиенти, защото след това и другите колеги страдат от теста върху тях, който е направен. И това е абсолютен факт. При мен са идвали клиенти, които ми казват: не, ти няма да ме пилиш, няма да ме пилиш с електричната си пила. И аз казвам: защо? Защото то е много вредно, защото много ме боли, защото много ми пари, защото не се чувствам добре, изпиляваш ми нокътната плочка и някакви такива неща, изтънява ми, после трябва да си почивам и такива работи. Примерно, докато аз обясня, докато за времето, клиента ми се довери, отнема много време и усилия да убедя хората, че ако правилно знаем как да работим с тази електрична пила, ние няма да им навредим на ногтите по никакъв начин, дори че ацетона е по-вреден, отколкото електричната пила. Така че хора, просто ако сте готови за надграждащо обучение, без значение на каква тема, отидете, но не избързвайте. Нека да минат поне 6 месеца до 1 година след базовия ви курс и тогава вече отидете на надграждащо обучение, без значение дали са 5 салонни форми, без значение дали е техника на пилене, правилно оформяне, работа с електрична пила, апаратен, комбиниран маникюр, декорации. Всичко това лично аз смятам, че може да го изкарате след като е минало между 6 месеца и 1 година от изкарването на базовия ви курс. Виждала съм как мои курсисти изкарват базов курс и след това се хвърлят навсякъде, защото просто искат всички знания, които има, изкарват аерограф, изкарват хиляди неща, но след това те не са оползотворени, не се ползват и са просто едни пари хвърлени на вятъра. Както казах, просто защото вие все още не сте готови да преминете на следващото ниво. Ако сега един базов курсист отиде да изкара аерограф, аз съм почти убедена, че няма да може да работи с него. И след 3 години този аерограф просто ще стои и ще събира прах. А ако след 3 години изкараме аерограф, тогава вече ще можем да си го ползваме пълноценно в салона и да знаем точно какво правим. Преди да отидете на някое обучение, бъдете наясно с
това какво искате вие. Нагласете си курсовете така, че да са ви по приоритети. Кой ви е най-важен, кое ви трябва най-много. Ако ви е трудно оформянето и пиленето, отидете на курс за 5 салонни форми или на курс работа с гел, работа с пауър гел, работа с някакъв вид гел. Ако ви затрудняват кутикула, ако ви затруднява кожичките, отидете на курс за електрична пила. Ако ви затруднява рисуването, отидете на курсове за рисуване. Просто бъдете наясно. Ако ви затруднява всичко, приоритетно започваме с пилене, след това с електрична пила, след това, нали, по принцип това нещо се учи в базовия курс. Пиленето, оформянето, как да държим пила, как е най-лесният начин да пилим и така нататък. Но, пак казвам, не във всички курсове са така. И просто си приоритизирайте нещата, което ви е най-трудно, което ви отнема най-много време. Например, може да отидете на курс за изчистване на грешки, може да отидете на курс за как да работите по-бързо. Това са неща, които са наистина важни. Това са неща, които са за вас. Пак казваме, както и в предния епизод на подкаста казах, това ние не го правим за нашите клиенти, ние го правим за нас самите. Хубаво е да имаме самочувствие, хубаво е да имаме знания и хубаво е да имаме опит. Но опита идва с времето. Знаете, практика е най-важна в нашата професия. Преди да започнете да работите по-сложни неща, по-сложни процедури, просто си дайте време. Търпение, постоянство. Това ще ви го повтарям сигурно до последния епизод на моя канал. Търпението и постоянството е ключа към разработването на всеки един салон. Няма как, никой не се е родил научен. Дайте си време, дайте си спокойствие, отработете техниките, които знаете, пробвайте нови неща и ако те не ви се получават, тогава е момента вече да помислите за надграждащо обучение. Какво включват надграждащите обучения? Аз до сега говорих за тях, но сега нека да обсъдим, нали, какво точно имаме. Има различни надграждащи курсове. Има за усъвършенстването на формите, има работа с гел, изграждане с Power Gel, изграждане с акрил, корекции на впити ногти. Това е за педикюра. Но доколкото си спомням по разговор с една моя колежка, която преподава медицински терапевтичен педикюр и тя също държи курсистите след базовия курс да са завършили, да е минало поне една година след изкарването на базовия курс и тогава вече да отидат на надграждащо обучение, терапевтичен маникюр, корекции на впити ногти, шини и разни такива други неща, които не искам да споменавам в момента, просто защото не сме съсредоточени в педикюра сега, но и при педикюра също се изисква време да се отработят началните техники, да се мине по този път, по който трябва и след това да отидем да надградим. Имаме модерни дизайни, омбре, рисуване, 3D, с пластелин, с акрил, ланстрок, аерографа, както казах, градиент, има френски маникюр. Това са все надграждащи курсове, които може да бъдат и на живо, и онлайн, но все още не сме започнали да говорим на тема онлайн курсове, след това ще си продължим. Работа с специфични продукти като пигменти, много неща, просто в момента наистина не мога да се сетя точно нещо. Изравняване с база, това по принцип при нас се учи в базовия курс. Имам доста хора, които не знаят. Особено колеги, които са си карали базовия курс преди много години. В момента няма нищо общо с това, което е било някога. Ходете на надграждащи курсове. Не е срамно някой по-млад от вас да ви обучава. Напротив, защото ние сме хората, които сме в сегашно време. Ние знаем сега какви са трендовете, какви са тенденциите, какво върви. Преди 10-20 години е било различно. Но аз познавам хора, които са изкарали един базов курс и си стоят с него. 20 години. Не може, хора. Не може. И когато някой ми каже, ама аз съм маникюрист от 20 години. Чудесно. Обаче не знаеш елементарни неща. И това не говори добре за теб. Или по-добре не казвай, че си маникюрист от 20 години, или по-добре отиди на базови курсове и затвърди това, че ти си маникюрист от 20 години. На базови ли казах? На надграждащи курсове. Ако вие сте маникюристи от 20 години и все още не знаете някакви неща, които са основни за днешно време, за сега, в момента това се търси, това се иска. Не се иска маникюра от преди 20 години, иска се маникюра в 2025 година сега. Какво е модерно сега, не какво е било модерно преди 25 години, как се е правило преди 25 години, 20 години и така нататък. Да, браво, страхотно, че имате толкова много практика, страхотно, че
толкова много години работите с клиенти, но не говори добре за вас, ако вие сте си с един базов курс от преди 20 години и не се срещате с колеги и не ходите на надграждащи курсове. Бъдете уверени в себе си, не само заради практиката, която имате, а и заради знанията, които имате и сте получили с годините. Няма как, примерно, една фирма да изкара някакъв нов продукт, примерно. Аз съм маникюристка от 15 години, от 10 години и ходя на курсове и непрекъснато ходя на нови обучения. Когато има нещо ново на пазара излязло, аз винаги предпочитам да отида да ми покажат как да работя с този продукт. При нас ние си имаме вътрешни обучения, но има хора, които преподават тези техники, както ние ще ги преподаваме. След като излезе някой нов продукт, нас ще ни обучат как да работим с него. Естествено, че ние няма как да знаем, ако е нещо по-специфично. Да, може би предполагам, но може би ми трябва ето толкова малко, за да разбера каква е реалността и как наистина точно трябва да работя с този продукт. И не ме е срам. И ще се науча и след това ще продължа да го работя, ще го доусъвършенствам. Няма нищо срамно. Ако не ходя, съм на принципа проба-грешка, тогава вече е малко по-не окей. Не бих могла да бъда толкова компетентна както за себе си, така за моите клиенти, така и за моите курсисти. До сега не се е случвало някой мой курсист да ме попита нещо и аз да не го знам. Знам го, защото чета, интересувам се, разговарям с колеги, ако нещо не знам, мога да попитам, питам, нали? Нормално е, това са абсолютно нормални неща. И никой не ме е направил това, което съм аз в момента. Аз сама съм се направила такава. И ако някой не иска да ходи на такива надграждащи курсове, защото заради самочувствие или заради високо его, това е пълна грешка. Просто то е за вас. Пак казвам, то е за вас. То не е за никой друг. То не е за мен, то не е за нашите колеги в фирмата, не е за други колеги, които не са в нашата фирма. То е абсолютно за вас. Вие трябва да си поддържате нивото. Маникюрист от 20 години трябва да поддържа нивото. Иначе започва да губи клиенти. Просто клиентите отиват там, където има нови неща, нови техники, нови тенденции, където са по-компетентни хората. За съжаление, това наистина е така. И сега нека да поговорим за това, кого са подходящи надграждащите курсове. Както казах, те са подходящи за всички маникюристи, които имат опит и искат да надградят знанията си. Искат да имат нови знания, да имат нови техники, които да предлагат в салона си. Всичко да им е... Просто всичко говоря. Подходящи са за всички маникюристи с опит, които искат да надградят знания. Хора, които искат да се специализират в определена техника, за тях е. За вас е. Отидете. Не се срамувайте, не се притеснявайте, отидете, питайте, обадете се, разпитвайте. То е за вас. Няма да спра да го повтарям, че то е за вас. То е за вас, то не е за мен. И направете го за себе си. Отидете на надграждащи обучения. Няма нищо страшно, ние не хапем. Даже напротив, много сме забавни, много е забавно при нас на курсовете. Обясняваме подробно абсолютно всичко. Ако някой не разбере, естествено ще се съсредоточим в този човек, за да може да разбере. Така и на базовите курсове. Така е във всички курсове. Какви са предимствата да ходите да си обогатявате знания? Предимствата са, че давате конкурентно предимство, като разширявате набора, ставате конкуренция, имате много техники, предлагате различни неща, ходите на знаете новите тенденции. Това е нещо, което всички трябва да можем да го правим, но в крайна сметка сте с едни гърди напред пред конкуренцията. Помага ви да следвате последните тенденции, да сте подготвени пред клиента, освен за конкуренцията, за клиента. Това също е важно. Хубаво е, много е приятно, когато клиента дойде и ви покаже, а това можеш ли го? Да, мога го. А това можеш ли го? Да, мога го. И всъщност вие да нямате слабо място, поне да не го показвате пред клиента, че имате това слабо място, за да може клиентите в крайна сметка да се връщат и от уста на уста, както говорихме за рекламата, е най-хубава. И е много готино, когато клиента каже, тя може всичко. Може да рисува, може да прави френски маникюр, може да изгражда, може да прави всичко. Това е много, много приятно, когато реално клиентите ни говорят така за нас.
наистина много е готино и по този начин подобрявате и качеството на услугата. По този начин наистина създавате добро име. Това е стъпката за доброто име, което имате. Какви са недостатъците в надграждащите курсове? За мен няма недостатъци. Може би може да сложим това, че те са по-скъпи, изискват предишен опит. Но колко по-скъпи? Една техника, за да я научите, тя съответно вие ще си платите, но това са знания, които остават във вашата глава и това са знания, които няма кой да ви ги вземе. Тъй, че аз не смятам, че са чак толкова по-скъпи. Да, не, може и да изискват повече време да усвоите дадена техника. Пак казвам, тук трябва опит и трябва постоянство и трябва, когато отидете на някой курс и го изкарате, да не спирате да го работите след това. Дори, колкото и да ви е трудно, дори да работите на пълен график и изкарвате някакъв курс, който ще ви забави графика, нека го забави, но вие си оттренирайте ръката. Клиента няма да се размърмори, че един път сте закъснели с 10-15 минути. Дори да се размърмори, просто ще си го изтърпите, но пък в същото време вие правите нещо ново. И когато клиента види, че правите нещо ново, ще ви разбере със сигурност. И няма да ви обвини. Повярвайте го. Защото от това се оценява от клиентите. Цени се. Клиентите харесват, когато хората се стараят, когато израстват. До някъде, наистина, смятам, че на клиентите това нещо им харесва. Харесва им да ходят при компетентни хора. Повечето клиенти обичат нови техники. Ако има нещо ново, нови цветове, знаете, постоянно клиента идва и пита, има ли нещо ново? Кои са новите цветове? Служи ми от новите цветове. Така и с техниките. В един момент ще започнат да ви питат, нещо, да не си караме нов курс, нещо ново знаеш ли, нещо ново може да нарисуваме, нещо ново ще ми предложиш ли. За да предлагате нещо ново, вие трябва да ходите и да научавате нещо ново. Не само да гледаме видеа, които са в платформите TikTok, Facebook, Instagram, там има много такива видеа, но хубаво е да отидете да ви се обясни как точно трябва да се работи с дадените продукти, за да не стане някаква бела в един момент. И трета точка е онлайн обученията. Какво представляват тези онлайн обучения? И дали те все още са тема табу? Аз не смятам, че те са тема табу, защото онлайн курсовете нашумяха доста в последните години. Може би бих казала последните 4 години насам. Непрекъснато се преподават онлайн курсове. Зависи на каква тема, бих казала тук, са подходящи за всички. Подходящи са и за надграждащи обучения, подходящи са за по-начинаещи маникюристи, но не бих казала, че са подходящи за базовите курсове. Ще се изкажа в публичното пространство за това, което аз мисля по тема на онлайн курсовете. Аз лично имам онлайн академия, в която преподаваме надграждащи курсове, като надграждащи в степен, в която би могла да се приеме от маникюристите, от курсистите ни. Което означава, че това са техники, които е по-добре да се учат онлайн. Има неща, които е по-хубаво да се учат онлайн. Това лично аз бих го казала с мой опит, защото аз съм карала курсове онлайн и ми е много по-лесно да гледам едно видео 50 000 пъти, докато не ми спрат достъпа, отколкото да отида на един надграждащ курс, да кажем за nail art, да видя техниката 2 пъти, 3 пъти, 5 пъти в рамките на деня, на 2 дни, в които е курса. Повечето надграждащи курсове за nail art се водят по един ден. Докато когато си го купите онлайн, вие може да го гледате много хиляди пъти, да рисувате заедно с преподавателя във вашия салон, както на вас ви е удобно, във вашата среда, в вашия уют и комфорт и много по-лесно да усвоите тази практика. Но ще се изкажа в публичното пространство за онлайн курсовете, които са базови и аз смятам, че те не са окей за хората. Обучавала съм много курсисти, които са минали базов курс онлайн и честно казано е някаква каша при тях. Не искам да използвам някакви обидни епитети, но няма как един човек да се научи да пили онлайн. Няма как един човек да се научи правилно да вижда каква форма оформя онлайн. Няма как един човек, да говорим за базови курсове, за съвсем начинаещи маникюристи. Няма как един курсист да се научи да изрязва кожички онлайн. Ако той не е ходил на базов курс, присъствен базов курс, той няма как с един онлайн курс да е завършил и да може да работи както работи един маникюрист, който е изкарал своята диплома при преподавател. Просто е невъзможно, защото аз им хващам ръката, аз им показвам как да режат кожите, аз режа с тях. Разбирате ли, аз държа тяхната ръка и ние режем двете. Аз държа тяхната ръка и ние
пилим двете. Това няма как да стане онлайн. И колкото и гадно да звучи, колкото и хора могат да се обидят в момента от това нещо, което казвам, то е абсолютен факт. Аз наистина съм обучавала хора след базов курс онлайн. И просто е пълна каша в главата им. Те не знаят какво да правят. Те не знаят защо изобщо има клещи. Те не знаят как да пилят. Пилят хаотично. Не пилят на сектори, не пилят успоредно. Пилят на където им падне формата. Единия нокът е насам, другия е натам. Нямат усета, нямат усещането. Няма как онлайн да направиш тази връзка, особено ако е на записи. Това пък е още по-абсурдно. Това са техники, все едно да се научиш да бъдеш автомонтьор онлайн. Ако не си с някого, да се сблъскаш, да си там, да ти покаже, да видиш точно какво трябва да направиш, на клип няма как да стане. На клип може да е в по-късен етап. Когато вече имате опита, когато вече имате някакви знания и вече може да надграждате онлайн. Да, предпочитам да карам онлайн курсове вече, защото аз просто нямам време. И на мен ми е много по-удобно вечер, като си легна, да си гледам някакви техники или сутрин, като стана с кафето, да си гледам някакви неща, които са образователни за мен в маникюра, но не и да отида, защото нямам възможност, понеже нямам никакво свободно време. Така за мен е по-удобно. Мога да отделя по 1 час в деня, докато правя нещо друго вкъщи и за да мога да си обогатя знанията по някакъв начин. Но не и базовия курс. Просто не. Така, нека да си се върнем за тези онлайн курсове. Те са обучения чрез видеоуроци. Нали, те имат PDF файлове, ръководства, много неща, много богати. Тук вече изключвам базовия курс, приключвам да говоря за него. Базовия курс си е базов курс, той трябва да бъде наживо. Физически, с двата си крака, отивате до салона и започвате да пилите заедно с преподавателя, гледате какво прави, там сте, съветвате се с него, всякакви неща може да ви се случат, но не и вкъщи на някакъв видеозапис и урок от без значение от кого е, просто някакъв си онлайн базов курс. Не става. Така, но за надграждащите курсове е много удобно да бъдат онлайн. Наистина, страшно удобно е. Аз лично много ми харесва това предимство, което ми дава онлайн курса, че мога дори в салона си, ако имам някаква дупка, нещо, мога да отида да седна, да си направя някаква нова декорация, която съм видяла и ми е обяснено подробно, да рисувам заедно с преподавателя, който преподава тази техника в момента и така нататък. Това са неща, които наистина са много важни и може би е по-удобно да са онлайн. Не знам. И е по-евтино, по-бюджетно е, разбира се. Като говорим, че вие нямате нужда да освобождавате графика си от клиенти, ще може да си работите и помежду клиентите да се научите на нещо новичко. Видеоуроци с подробни демонстрации, теоретически материали, PDF, файлове, ръководства, всичко това нещо се включва в базовите курсове и възможност за консултация с преподавателя. Много хора казват, че няма как да общувате с преподавателя ви, ако курса ви е онлайн. Напротив, защо да няма как? Вие, когато се обърнете към вашия преподавател, аз съм убедена, че всеки преподавател, който води онлайн курсове, ще ви се отзове на въпросите, ще ви отговори, ще се свърже с вас за това, което не сте разбрали, или ако има някакъв проблем с сайта, давам пример с нас, аз пожелах да сменя платформата, която е плеера в сайта и оттам се объркаха всички видеа и съответно всичките мои курсисти им спря достъпа до видеята. Тогава те се свързаха с мен. Аз не знаех за това нещо. Те се свързаха с мен. Аз се свързах с поддръжката на сайта и проблема беше разрешен за около 24 часа. Те вече си имаха достъп до видеята и можеха да си гледат отново всичко. Просто аз бях решила, че искам да подобрим плеера, което е доста важно. Подходящи са за хора с ограничено време или географско положение. Ако вие сте в чужбина и искате да надградите знанията си, не можете да отидете на някой курс, който супер много ви харесва и супер много искате да научите точно тази техника. Ако я има онлайн, е много по-удобно, защото не е нужно да пътувате хиляди километри и така нататък. Това наистина е удобно. Има хора, които наистина нямат възможност да присъстват на присъствени курсове. За тях онлайн е доста
по-удобно. Другото, което бих казала, че е много удобно, е, че за хора, които искат да се учат със собствено темпо. Тук вие няма да бъдете в група, вие ще си определяте времето, за което, когато искате, колкото, защото има хора, които, нали, колкото пъти искате да погледнете, има хора, които бързо схващат, има други хора, които по-бавно схващат. Теорията, практиката и всичко, нужно им е повече обработване, нужно им е повече пъти да прегледат едно видео и повече пъти да чуят. В този случай определено онлайн курсовете са доста по-удобни, отколкото присъствените. Защото на присъствените курсове, по принцип тези, които са за граждане, се събират. Нали, ние работим в малки групи, но събират се повече хора, повече групи, няма как да се отдели индивидуално отношение специално към някой, ако някой е по-бавничък и държи много по-бавно да се случват нещата, препоръчвам да се запише на надграждащ курс онлайн, защото по този начин ще може да се определи собственото темпо на курса. Какви са предимствата? Гъвкавост, може да учите по всяко едно време, когато на вас ви е удобно, може да гледате многократно повторяемостта, както казах, уроците могат да се гледат отново, докато вие не разберете наистина това, което трябва да бъде направено. И често цената е доста по-достъпна на онлайн курс от присъствения. Това е факт. Онлайн курсовете са доста по-евтини от присъствените и това е защото разхода е много по-нисък от разхода за едно присъствено обучение, подготовката, пътя, зали и всичко останало. За доста от колегите цените са доста високи. Недостатъците са липса на директната връзка сега и веднага. Не мога вече. Недостатъците. Нямате директна връзка с ментора, с курсиста сега и веднага. Може да се свържете с него след като вече сте изгледали курса и да изчакате той да ви отговори, което не означава, че няма да има обратна връзка, но тя не е в реално време. Не осигурява практика с инструктора на живо. Това също е един от недостатъците. И един друг недостатък е, че това е много трудно за начинаещи маникюристи. Както казах, базови курсове няма как. Защото начинаещите курсисти имат нужда от подкрепа. Освен вие да им кажете всички знания, нали, да се изплюе буквално цялата информация, която има за базов курс, те имат нужда от подкрепа. Те просто имат нужда от подкрепа. Вие да сте до тях. Да са сигурни в нещо, да сте тяхното вдъхновение, да сте тяхната подкрепа. Знаете ли, на мен ми казал скоро една моя курсистка, ми каза, че аз съм била нейното вдъхновение и ме е чувствала като Юли Токин, само че с коса. Реално аз я мотивирам я да работи, на нея и харесва това как аз съм израснала, как съм постигнала, нали, много неща за кратък период от време, че съм все още на ранна възраст и съм постигнала много неща в живота си и това мотивира хората. Когато вие говорите с тях, особено за базовите курсисти. Да преминем сега на следващото. Ако имате някакви въпроси за онлайн курсовете, знаете, нашето е MG Nail Academy. Винаги можете да ми сте убия, разбирате ли? Това куче ми скъса нервната система днес. Разбира се, знаете нашата академия MG Nail Academy. Винаги може да се обърнете към мен, ако имате някакво запитване за курса, за каквото и да било. До края на януари месец имате 50% отстъпка от всеки един курс, който до момента е качен. Ще има непрекъснато нови отстъпки, ще има непрекъснато нови курсове. Просто работим с бавно темпо, за да може да се възползват повече хора. Не дейте да купувате всички курсове. Вземете това, на което на вас ви е нужно. Как да изберете кой курс е подходящ за вас, так му влизаме в тази тема. Ако сте начинаещи, изберете базов курс и просто проверете добре вашия треньор. Вижте работата на неговите курсисти. Вижте неговите курсисти. Вижте неговата работа. Вижте какви групи събира. Просто проучете човека преди да започнете този базов курс, защото той ще изгради вашата основа. Ако преподавателя не може да прехвърли любовта си към маникюра при вас, няма да може да ви научи добре и компетентно. Ако искате да усъвършенствате уменията си, изберете надграждащ курс, който е подходящ за това, което искате да усъвършенствате, за да бъдете конкурентно способни и да сте в новите тенденции и да имате постоянно нови техники, които да предлагате на вашите клиенти. Ако имате ограничено време или сте далече нямате достъп да отидете до надграждащи курсове, които са присъствени, онлайн обученията са перфектни за вас. Вариант винаги, че е удобно, гъвкаво е времето и получавате от
от 3 до 5 до 6 седмици достъп до видеята. Не само в нашата академия, при всички академии. Комбинацията от курсове. Много маникюристи избират да съчетават присъствените и базовите присъствени курсове или надграждащи с онлайн обученията, за да затвърдят знанията си. И аз това го смятам за окей. Това е много правилно решение. Това наистина е. Точно така се прави. Ходете на присъствени, ходете, обаче вземайте и онлайн. На всеки един курс може да научите нещо. С правилния избор на курс вие ще извлечете максимума от обучението и ще сте готови за реалната работа с клиенти и за реалната практика. Какво вие трябва да правите, когато сте на надграждащ курс? Когато сте в самото начало, просто слушайте и си записвайте. Записвайте си въпроси и след това задавайте тези въпроси на вашия преподавател, за да може той да ви отговори на тях. Когато някакъв въпрос ви изникне в главата, записвайте си го веднага. Дори може веднага да го изпратите на вашия преподавател. Аз така процедирам с момичетата, които завършват в моята академия. Казвам им, когато и да се сетите, без значение кога се сещате, пишете ми в WhatsApp вашия въпрос. Когато се видим, ние ще го обсъдим, защото ако вие сега се сетите за някакъв даден въпрос и не го запишете веднага, той ще го забрави. Просто ще го забравите, защото ще изникнат много други въпроси и това нещо ще остане неизяснено. Хубаво е всеки един въпрос, който ви хрумне в главата, дори да е обяснен, попитайте. Ако не сте разбрали, пак попитайте. В крайна сметка, вие сте си платили за това нещо и вие трябва да си задавате въпросите. Бих искала да ви кажа, първо като маникюрист, който на курсове, внимавайте много какви въпроси задавате, защото понякога въпросите ви могат да бъдат сметнати за... ще поудея! Не мога вече! Така, бих искала да ви дам съвет. Вчера ти отдавна не си идвала тук. Бих искала да ви дам съвет като маникюрист. Когато ходите на надграждащо обучение, винаги проучете къде отивате, поинтересувайте се, трябва ли ви този надграждащ курс и задавайте въпроси, които не са провокативни. Не ходете на надграждащи курсове, за да показвате колко много знаете. Това е абсолютно безсмислено, защото по този начин пречите и на другите хора, които всъщност искат да усвоят знанията, да ги усвоят, когато непрекъснато доказвате, че вие знаете много. Ако знаете много, просто не ходете на такива надграждащи курсове. Това го казвам към всички, защото говоря с много други колеги, които не са само в нашата фирма и те също имат такъв проблем с момичетата, които знаят всичко, пък реално отиват на надграждащ курс, за да докажат на преподавателя си. Не знам какво трябва да докажат всъщност. Аз не го разбирам. Съсредоточете се в това да се усъвършенствате. Аз си губа мисълта. Не мога с нея, разбирате ли? Това е лудница. Тя е луда. Бих се обърнала и към колегите преподаватели. Когато водите курсове, уверете се, че курсистите са усвоили знанията, особено за базовите курсове. Много е важно, там трябва много внимание. Не го правете отгоре, не го правете просто за едни пари. Няма смисъл. Много ми става гадно и ми става много съвестно, когато дойде при мен някой и е дал толкова много пари за някакъв базов курс и нищо не знае. Ама нищо не знае. И случва ми се самия курсист нищо да не иска да научи. Но ми се е случвало и да има момичета, които искат да знаят, но просто не са научени. Има хора, които дават последните си пари за тези базови курсове. Има хора, които дават и тук много хора ще кажат, ама ти нали каза, че то без пари не става, нали трябва да се влага. Да, трябва да се влага. Но има хора, които вземат заеми и отиват да карат такъв курс, за да могат да вложат. Има хора, които го вземат на изплащане и отиват и си дават наистина последните пари, за да могат да ги вложат и за да могат да почнат да изкарват. И когато някой не е научен и не са му дадени нужните знания, той не може да си ги възстанови тези пари. Зарязва професията и отива нещо друго да работи, което е изключително нелепо. Просто трябва да бъдем научени добре. Съжалявам, това е грозната истина. И така, днес разгледахме базовите, надграждащите и онлайн курсовете, които се предлагат на пазара. Всеки един вариант има своите предимства и е подходящ за различни етапи от професионалният път на маникюристите. Независимо дали те първо започвате или вече искате да надградите уменията си, важното е да изберете курса, който е подходящ за вас и за вашите цели. За това, както ви казах, просто
Хубаво помислете какво искате, къде са слабите ви места и отидете там, за да може да ги изчистите слабите си места. Запомнете, успехът не идва за един ден. Той е съвкупност от търпение, постоянство и вас. Той е комбинация от знания, практика и постоянство. Важното е не само да се обучавате, но и да прилагате наученото след всеки един курс, който и да изкарате. Веднага трябва да влезне в практика това нещо, както вече аз ви го обясних. Ако този епизод ви е бил полезен, споделете го с приятели и колеги, които също могат да го харесат или да научат нещо от този епизод. Също които могат да се вдъхновят. Ще се радвам да чуя вашето обратно мнение. Аз получих доста коментари и на лично съобщение, и на живо от колеги, и четах коментарите в YouTube. Благодаря за обратната връзка. За мен е важно да знам, че това, което правя, реално се възприема и от другата страна. Ако имате лични преживявания, въпроси и всякакви такива неща, може да ми ги напишете на лично съобщение или в социалните мрежи, може да оставите коментар. За нас това е важно, за да знаем, че в крайна сметка това, което правим, не е безполезно, така бих се изразила. Очаквайте следващия ни епизод, в който ще си говорим за клиенти. Клиентите е дълго очаквана тема и вече дойде време за нея. Подготвила съм ви доста интересни неща. Ще си обсъдим и нея. Следващия ни епизод ще бъде малко по-дълъг. Ще говорим много подробно за клиентите. Подготвила съм ви и гости, в които ще имаме в края на първи сезон на подкаста. Ще имаме една от първите мои клиентки и една от първите мои курсистки. Ще ги поканя в подкаста, но това ще бъде в края на сезона. Очакват ни доста интересни неща. Надявам се да ви хареса. Благодаря ви, че бяхте с мен днес и ще се видим скоро.